Днес ще ви докажа, че паста с тиквички може да бъде едновременно италиански грях и здравословен избор. Режа ги на фини кръгчета с финес и бързина, които биха накарали всеки италиански шеф-готвач да се просълзи или поне да ми завиди на маникюра. Обръщам ви гръб само за да прочетете житейската ми философия. Слагам съвсем малко зехтин, защото все пак съм в хелти режим. Запичам тиквичките, докато хвана този перфектен тен, за който аз само се мечтаях на плажа в Позитано. Вадя ги върху хартия, за да оберат излишната мазнина. Във вряща вода пускам моята тайна находка директно от Италия. Лимонова паста. Сега внимавайте. Взимаме малко от мътната вода на пастата и я сипвам в тигана. Ние изхвърляте. Това е течно кулинарно злато. Следва магията. Добавям обилно количество пармезан и бъркам енергично с шпатула, докато водата и сиренето направят съвършен кремообразен сос без нито грам сметана. Изсипвам пастата и връщам тиквичките обратно в играта. Тук е момента да покажете малко кулинарна агресия и да разбъркате всичко така, че всяко спагетче да се влюби в соса. Сервирам и завършвам с още малко лимонова кора за свежест и италиански драматизъм. Добавям финалните щрихи. Сосът е станал кадифено гладкат. И вуаля! Паста ланерано е олекотен вариант. Вкусът е брутален.